Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух «Светът на жестовете». Днес сме ви подготвили среща с група учени от България, които вземат участие в световна конференция, организирана и състояла се в университета Гаудет в САЩ. Ще ви запознаем отблизо с така популярното напоследък STEM обучение и приложението му при глухи ученици. Гледайте ни! Започваме! През последните няколко години все повече се използва терминът STEM обучение в образователната ни система. Говорим за STEM стаи, STEM обзавеждане, модерни технологии и така нататък. Наясно ли сме обаче какво представлява този тип обучение и с какво се различава от познатото ни до момента? STEM е съкращение от английските думи наука, технологии, инженерство и математика. Този подход представлява философия на преподаване близка до реалния живот. Вместо природните науки да се преподават отделно, при STEM обучението се прилага един общ подход на учене, базиран на реално приложение на знанията. STEM обучението може да се тълкува и като смесен подход на обучение, реализиран чрез модерните технологии и доближаващ се до реалния живот. Приложим ли е обаче този подход при деца с слухови нарушения? Какви са начините на преподаване чрез български жестов език? Какъв е опитът тук у нас? На тези и още въпроси могат да ни отговорят малка група учени, които скоро се завърнаха от участието си в световна конференция, състояла се в университета Гаудет в САЩ. Те са представители на Софийския университет, Института по български език към БАН, Института науки за глухите хора и Академията Анди и Ая. Основна тема на конференцията е приложението на STEM обучение при ученици с увреден слух. Срещаме Красимира Жечева, която ни споделя повече за себе си и за посещението й в единствения университет за глухи – Гаудет във Вашингтон. Казвам се Красимира Жечева и работя тук в Академията Анди и Ая. Какво правя тук? Помагам на малки глухи деца в обучението им, като използвам жестовия език. Това е много важно за тях. Защо е важно ли? Защото когато глухите деца са интегрирани в масово училище, се нуждаят от жестовият език като подкрепящо средство. Той им дава възможност за по-добро усвояване на материала. Скоро от Академията Анди и Ая ми дадоха възможност да замина в Америка в университета Гаудет. Причината за това да ме изпратят беше да обменя опит и да пренеса новостите в обучението тук в България. Видях много похвати и в обучението при по-големите. Как се преподава материалът по отделните предмети изцяло на жестов език и други. Това беше много ценен опит за мен. Намираме се в университета Гаудет. Това е една от лекционните зали. Огромна е. Има опция да се пише по стените. Всичко е достъпно. Има и екрани навсякъде. Всичко е визуално достъпно. Това е една от преподавателките, която използва само жестов език. Отново се използват и екрани.
всички са концентрирани и лекцията минава много спокойно. Всъщност за Америка не заминах сама. Бях заедно с доктор Славина Лозанова и доктор Ивелина Стоянова. Двете заедно бяха разработили проект и заедно с тях посетихме университета. А миналата година те двете бяха отново в Галодет за обмяна на опит. Така се стигна до STEM обучението. Какво представлява то? Учителите по различните предмети – физика, математика, химия – да преподават по иновативна методика. Изцяло чрез жестов език. С този проект имахме възможност глухи и чуващи да отидем в университета Галодет и да видим опита им. Там всички учители. Всички учители са глухи. Има и няколко чуващи, но нивото им на владеене на жестов език е много високо. Целта на STEM обучението е учителите да преподават материала професионално и задълбочено само с жестове. Например, по предмета химия. Всичко се обяснява с жест, а не суха теория и писмено, както обикновено по физика, математика и така нататък. Не, преподава се изключително задълбочено и профилирано. Теоретичният материал, който обикновено се дава, е изключително скучно представен и невъзприемчив за глухите ученици. Този тип преподаване позволява на глухите деца да се развиват без пропуски от много малки, да изграждат причинно-следствени връзки и да разбират взаимозависимостите. Например, по математика или физика. Имаме формули, теореми. Ако бъдат преподадени чрез жестовият език, едно глухо дете ще възприеме много по-точно материала. Същото е и с химията, с формулите там. Трябва да се направят определени връзки, за да разберат децата. Цялата тази информация видяхме на практика там в САЩ. Това ще е от изключителна полза в работата ми за напред. Аз само бях чувала за университета Галодет. Когато отидох там, бях шокирана. Ще ме попитате защо. Освен глухите преподаватели, имаше и няколко чуващи, които по нищо не се различаваха в използването си на жестовият език от останалите. Аз не успях да разбера, че те са представители на чуващите. Тогава Славина и Ива ми казаха, да, те са чуващи. Аз бях шокирана от високото ниво на владеене на жестовият език. Учителите през цялото време използваха жестовият език. Комуникираше се изключително свободно. Никой не водеше записки, лекции. Течеше съвсем свободен, двупосочен диалог с преподавателя. Не се сдържах и попитах. Добре де, а все пак не трябва ли да си запишем нещо? Отговориха ми. Не, ще ви изпратим после всичко по имейл. Всичко това много ме озадачи. Имам две момчета, близнаци. Когато бяха малки, общувахме без проблем, защото цялото ни семейство сме глухи. Когато пораснаха, решихме да ги запишем в масово, чуващо училище. Знаех много добре, че ще им е трудно там, но въпреки това се преборихме заедно и ги приеха. Когато обаче сме тук в академията или пък сме заедно вкъщи, постоянно и само се използват жестове. Това ни дава възможност за постоянно споделяне на ежедневието ни. Никога не ги оставям без да съм ги разбрала или ги пренабрегвам заради общуването ни. Не, никога. Напротив. Всички сядаме на масата и обсъждаме това, което ни вълнува. Обяснявам всичко, което е нужно да знаят. Така е било винаги от малки, но когато са причуващите, в масовото училище е друго. Трябва да имаш търпение.
След това ги викам при мен и им обяснявам всичко на жестов език. Така пораснаха. Вече са на 15 години и се справят с самочувствие и борбеност. И знаят, че могат да ме попитат всичко. Ако на някой родител му се случи сега да му се роди дете с глухота, не бива да се паникьосва. Трябва да знаете, че децата ви могат. Какво е най-важното? Да сте винаги зад тях. Постоянно осигурявайте подкрепа на децата си, подкрепа в техният избор. И никога не избирайте вместо тях. Давайте им възможности. Ако децата ви не знаят жестов език, научете ги. Ако искате да говорят и да посещават логопед, добре, но дайте им и двете възможности. Нищо не пречи двете да вървят паралелно. Жестовият език само ще ги обогати, дори ако върви успоредно с говорната терапия. Всичко това е едно богатство. И защо не? Нещо, което бих си откраднала от видяното в Америка при работата ми тук в България с децата, е нещо, което много ни липсва. Тук нямаме специализиран превод в обучението. И то в различните нива на обучение. Трябва да се привлече интереса на децата по математика, физика. Тук в България няма такова обучение за глухи деца. Надявам се в бъдеще, ако се усъвършенстват нещата в университета, да се предлага по-специализирано обучение. Например, да има педагог по химия, по математика, по различните предмети. Това е изключително важно за децата и тяхното развитие. В САЩ това се случва. В Европа също има профилиране при учителите. По математика, химия. Аз си стоя и си мисля, защо нямаме и тук в България? Трябва да имаме. Наскоро напуснах старата си работа. Там изкарах дълги години, но го реших и започнах работа тук в академията. Това, което видях в началото, е огромната нужда на децата от жестов език. И аз им давам тази възможност. Например, ако не разбират урока, аз им го превеждам с жестове, което им помага много за разбирането. След това повтаряме урока и го дообяснявам. Работим и дума по дума. Така възприемат материала пълноценно. Затова жестът е толкова важен и се радвам, че мога да го използвам в работата си. Важно е да се борим за това при глухите деца. Искам да споделя нещо с всички вас. Глухи, с кохлеарни импланти или чуващи, които владеят жестовият език. Трябва да знаем нещо важно. Важно е да се даде възможност на глухите и чуващите деца да научат и използват жестовият език. Той само ще спомогне за нашата интеграция, за това да сме заедно. А ние сме едно. Науките за глухите хора са все по-привлекателна тема за българските изследователи. Темата е изключително всеобхватна, а нашите учени определено има какво да дадат на света. Съвсем скоро ще ви покажем още техни постижения, които само тласкат науките за глухотата и обучението на глухите хора напред и нагоре. Така се разделяме, с пожелание за светли празници. Ще бъдем отново заедно след Великден.
отново в петък. 12:30 по БНТ 1. Приятни почивни дни!